Таван в жилищна кооперация горя през нощта в Русе. Пострадали няма. Собствениците на апартаменти в блока на улица Муткурова не могат да се обяснят причината за инцидента. Страхът от преживяното ги накарал отново да извикат екип на пожарната, за да провери дали огънят не тлее и да направят анализ на ситуацията, за да не се повтори. Сега пак не миришеш и се обадихме на пожарната да дойде да види дали няма случайно още огнище на пожар. Това е, няма никакъв инцидент, няма жертви, не гори в момента нищо. Извинихме се, че сме ги извикали, но просто... От какво се е получило? Ми не мога да ви кажа, не знам. Къде е? Горе на... Горе на таванското помещение. Какво има там? Ами в таван. Не, не, не. Не. Ми обитава, но има някой влязъл, вратата не се затваря и сигурно някой е влезнал и... Не. Това е положението. Така че няма. Извиках, че пожарната превантивно да... Да, пожарната и полицията дойдоха на минутата, която се обадихме. Щетите от пожара са само материални. Хората от блока предполагат, че е възможно пожара да е предизвикан от някой бездомник, който е търсил къде да преспи през нощта.